пукнатини, подът скърца. Да наника нещо весело. Се знае, всички господа. Дачинците си приличат. Като мехурчета в окна след дъждовно време. Появи се и се пукна. Появи се и се пукна. Виждаме, да не омъжиш. Ще помня, хайде го виждам. А какво, господин, разбирате ли?
А съвсем сериозно. Какво има? Не се ли струва, че съвсем празни хора? Да не говорим сериозно. Нямам приятели, ето мустаците станаха излишни на ваше лице. Мустаците, оставете ги на мира. Впрочем, не смея да досаждам. Не хвърляйте камъни. С лопатата смях. Обичам! Безумно! Аз ви обичам безумно, обичам ви с цялото сърце, с цялата душа, обичам очи. Каза, че обича косите побелели, имам изкуствени зъба, 3 зъба. Мъчно е за самата годините, проклетите години, след година ще ме напусне, о не искам унижения. Какъв чуден ден! Какво? Защо? Живеем на земята, чуйте към всичко, не умеем да бъдем последни хора за живота. Душата да не се омразва към лъжата си между мамата. Не разпълвайте пред душата. А това не е ли жестоко? Ли? Нямате право. Мила, чакам. И нека дачен роман умре от естествена смърт. Вопале бирюзка стояла. Вярвам само в правото да живея както искам. Сурово е миналото, драга, по-далеч един от друг. Далече близо. Има ли значение, мой рицарю? От какво ще се страхуваме ние безумно влюбените? Изчезвам време. Пауза! Нали имаме прекъсвания? Така може да си поръчате нещо от бара. Бом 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 бом. Винаги говориш с мен така строго. Май човек обича всичко с... Престани, всички готвят да вървят. С детинска душа. Трябва да поговорим. Най-после от сърце трябва да поговорим. Престани. Всички готвят да вървят. Става, иди при лодката. Хайде, върви. Не чува! Я пайду,
Я пайду, пайду. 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 Вълшебна сила, с която сте способна да наситите друг човек, тъй както магнитът насища желязото и го заражда в дълбоката безумна мисъл. Струва се, че Ако какво? няма ли да се смеете, искате ли да кажа? Не, разбрах! Не, Я пайду, пайду. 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 Погуляю. Я пайду, пайду. Я пайду, пайду. Я пайду, пайду. Погуляю. Я пайду, пайду. Я пайду. Не разбрахте. Не разбрах, не сте много добър съблазнител. Колко обичах, когато четях книги, колко очаквах, изглеждате такъв светъл човек. И сега дойдохте като всички. Като всички. Колко е тежко това. Наречете, ако понеже съм председател, сега да живея така, както искам. Не говорете така. Хвърлете цвет. Бях на предишния човек, когато смятах, че сте имало хвърлете цвет. Дяволът взе. Дачниците са като хора излезли на разходка, дойдат, направят буклук и си отидат. После събирай, чисти. Краси. Що всички са се умълчали? Всъщност бара работи непрестанно. Извинявам се, че няма музика. Добре. Почвам. Заминете, заминете. Знам. Мили, добри, момко! Тежко е, много е тежко. Заминете, заминете по-скоро, гълъбче! Сте славен момък и обичам, да, обичам! Но това е непотребно за и страшно. Не ще остане уважението. Това е малко за жена, която обича! Вървете, друже, вървете си с Богом, добри, мили! Не се подчинявайте на нищо, никога, никога! С Богом, моя чиста първа любов. Благодаря. Бомбоните! Благодаря за бомбоните. Аз донесох бомбони. На всички дами донесох бомбони. Хо-хо-хо, за да не споменават с лошо. Хо-хо-хо. Дайте портретче. Хо-хо-хо. Какво? Да вървим ли? Само по-скоро. Хо-хо-хо-хо. Да можехме и сестра да вземем. Няма какво да прави тя тук. Хо-хо-хо-хо. Тук никой няма какво да прави. Хо-хо-хо-хо. Ето ви портрета, кога ще заминете? Благодаря, благодаря, утре благодаря. Ех, госпожо, викнах. А
Защо обикнахте? То нима обичам човека до нещо. Обичам го. Просто ей така. Мечтаете ли? Свирим. Ли? Разбирам. Когато и да е, всички трябваше да си омръзнем. А не зная защо спориш. Аз казах. Върви вкъщи. Там всички викат. Плачат. Трябва да вървиш вкъщи. Не зная защо спориш. Казах, върви вкъщи. Казах, върви вкъщи. Върви вкъщи. Не зная защо спориш. Свъдлива жена. Върви вкъщи. Бабешки работи не трябва. Не зная защо спориш. Не зная. Казах, върви вкъщи. Ли? Разбирам, да. Ли? Разбирам, да. Когато и да е, всички трябваше да си омръзнем. И казах, върви вкъщи. Всички плачат, викат. И казах. Не разбирам. Какво е това? Ли сте направили това? Боян. Още го рани. Сам се рани. Какво? Кой? Кой какво? Защо? Кой? Мислех се! Мислех е! Сам се е ранил, ето пистолета. Ли сте направили това? Но кой се стреля в рамото? Или в лявата страна? Или черепа, ако е сериозно? Ако е сериозно? Също съм съчинител на стихове, също иска да кажа стихове. Носете го! Може би Господа, чудесно. внимание! Тук праскови ананас не са създадени за. На празно блещиш се, о, на хубавия ананас. Голям за дребно дело, а на голямо джудже. Това е грубо зло, защо? Не, Жулия! Също съчинител на стихове също иска да каже стихове. Господа, внимание! Тук праскови ананас не са създадени за. На празно блещище, о, на хубавия ананас. Голям за древно дело, а за голямо чудеро. Браво! Учениците са си приличали. Каквото харесваш, това е представлява. Вика отбързо, той ще правят нещо. Не вярвам. Не иска обяснение. Мразят всички с неизчерпаема омраза. Жалки хора. Чирей! Какво има? Оставете, не вярвам. Не искам обяснение. Мразя всички с неизчерпаема омраза. Жалки хора, нещастни. Трябва да се извините. Увидихте и Лъчниците приличат на хора. същото. Да вървим, да продължим живота. Да вървим, да продължим живота.
устата на чувствата и разбрата на мисълта. 15 минути до финал. 15 минути до финал. 15 минути до края. Пауза. Добре, в тази пауза не може ли всеки да каже нещо за себе си? Може. Моля да започне. Добре, казвам се Лилия Първанова. Не от нас, бе, що от нас? Нали каза добре. Някой от гостите. Нещо да сподели. Добре. Някоя песничка може да си Не песничка. добре стихотворение. Значи е нещо друго. Не знам за какво. Мисля, че е глупаво да говорим също. Не, разкажи за себе си, айде Тъмън почва. Ама за себе си или за себе си? За себе си? Не, всъщност Е. за себе си. За кое себе си? За едно от многото. Два медведя. Не мога да направи. Не мога да реши да говорим за какво. Один сидел как надо, Този себе си. другой сидел как надо. И сега започва да му нахлува кръв в главата. Това не знам дали е много важно, просто в момента това се случва. Не си отварям очите. А вярно ли е? За неотварянето ли? Да, нямам нужда да си отварям очите. Два медведя. Значи този мене. Имам напрежение тук и тук. И в ръцете, с което не знам какво да правя. Да, дишането, го бях забравила. Трябва да Значи се все случва. пак съм момиче. Мгм. Това е важно. Но трябва и да дишаш. Да, дишам, Не само забравяй. че... Може ли аз да кажа нещо? Слушаме. Може ли? Може! Айде, Добре. Аз така не си върша работата за бара. Дай се Това ти е работата зад бара, обаче имаш и друга работа, не знам. Знам, ама нещо. Не те кефи. Кое е работата зад бара или друго? Не бе, всичко ме кефи, ама нещо много... Не можеш да го свършиш. Не като винаги. Аз ще ти дам... Две. Колкото искаш. Хванеш стена. Нищо. Е много хубава стена. Чисто бели. Престанете това. Снима един портрет. Внимавай, кадрирай внимателно. За правото да Да, говорим. ама аз... Кадрирай. Възбудиха в душата, отровиха целия живот. Нима бях такава. Не вярвам. Не разбирам защо. Нищо не вярвам. Нямам сили да живея, нима бях такава. Махни се. Никога не съм била приятел и чужди дрехи, били говорят само мъж и жена. Сега сме чужди един на друг. Си отивам. Тук няма хора. Успокойте се. Погледнете да отида. Да, ще си отида. Искам да живея. Ще живея. И да върша нещо против. О, бъдете проклети. Оставете ме. Лилю. Да вървим, да продължим живот. Мисля, че отряза някой. Знаете ли какво мисля? Струва се, че е по-искрен от всички, да, по-искрен. Четвърта снимка, последна. Само душевно болен човек може така да разголи душата. С които си пожела. Престанете, това е безполезно. Не, нека слуша. Даже ви е много удобно, не бих искала. Но бива ли пред хората? Бива ли пред хората? Конфузено се смее.
Почакай, сестро, аз ще кажа. Докато съм жив, ще смъквам дрибите, с които прикривате пошлостта и нищетата на чувствата и разврата на мисълта. Почакай, сестро, аз ще кажа. Какво да вървим, да продължим. Ето защо, бива ли приятелко пред хората, бива ли пред хората? Живееш пред хората. Докато съм жив, ще смъквам дрибите, с които прикривате пошлостта и разврата на мисълта. Защо? Докато съм жив, ще смъквам дрибите. Ой, ма оставете, не вярвам, не искам обяснения. Мразя всички с неизчерпаемо мраз. Сте жалки хора, нещастни изроди. Престанете, това е безполезно. Не, нека слушат. Не бъдете тъй жестоки. Сте болен, не човек с Богом, разбира се. Закъснял съм, да, разбира се, само че Шалимов е същият. Погледнете го и той говорите мръсотии. Когато излизаме някъде от къщи заедно с мен, винаги върви някаква смътна надежда. Да, като се връщам вкъщи, аз съм сама. Лудили сте вие! Лудили сте. Пауза, шипочка. Значително, приятелю, и хората, и събитията. Всичко е толкова нищожно, приятел. Бирюшка стояла в опале кудрява.